впечатление от първоначалния им избор. Разбира се, те са могли от 100 обекта да подберат. Всеки от тях има нужда от помощ. Сами разбирате, с бюджета на страната е трудно да поддържаме едновременно. Министерството на културата, разбира се, прави опити сега за създаване на фонд, недвижимо културно наследство, за да можем да обезпечим постоянни приходи за поддръжка, защото за да има туризъм, първо трябва да се погрижим те да бъдат в добро състояние. Но който и да беше избран от тези обекти, щеше да бъде добре за България. Но избирането на паметника на Шипка и Лъвчето е някакси като че ли главно протегната към нашата същност, българска, което също показва, че много е мислено по тази кампания и тя ще има много добър ефект върху цялото ни национално съзнание. Радвам се, че инициативата да закупим български млечен продукт по български държавен стандарт и да подкрепим българските паметници е подкрепа и за българското национално производство. Български държавен стандарт означава по-високо качество, означава истинско българско мляко в тези продукти. Разбира се, и цената е по-добра от тази на конкурентния имитиращ продукт, който, за съжаление, в последната година, особено поради драстично по-ниската цена, завзе по-голям пазарен дял, но по никакъв начин полезните му качества нямат сравнение с българското саломорено сирене по български държавен стандарт, например. В този случай да изразя така една похвала към Била и за инициативата, която имат за директното сътрудничество с български производители на плодове и зеленчуци. Инициатива може би не чак толкова популярна, колкото ще стане тази кампания, но изключително важна и за потребителя, тъй като българския плод и зеленчук също със сигурност е по-търсен, отколкото вносния. Едно пряко сътрудничество също с над 100 градини, мисля, господин Сачански може да ме поправи, ако греша, надявам се то да се задълбочи. От плодовете и зеленчуците, които може и произвежда България, включително и като климат, около 60% потреблението на плодовете се задоволява от местно производство и над 72% на зеленчуците. Казвам от типа плодове зеленчуци, които България може и произвежда. Положителна тенденция в последните 2 години е това, че имаме ръст на производството и на плодовете и зеленчуците. За последната година съответно с 20-18%. Причините за това са две. И обвързаната подкрепа, която в новия програмен период се предоставя на сектор плодове и зеленчуци, пакет в пъти повече, отколкото стария програмен период, и разбира се, по заявените площи за подпомагане също установяваме същата тенденция. Разбира се, и на начина на предоставяне на тази обвързана подкрепа, именно срещу съответни финансови документи, сектора тръгна към изсветляване и статистическите данни за този ръст отразяват именно тази водена политика. Надявам се, че и градините ще станат повече, както и, разбира се, процентите, относителен дял, което ние потребяваме, наше национално производство. Наистина изразявам изключително удовлетвореност от това, че една мултинационална верига, която има 100 обекта вече в България, проявява тази обществена отговорност към нашия потребител, българския потребител и българския производител. Това ни нарежда на 10-те места, всъщност от първите 10 места на класацията на Европейския съюз и подавни на Евростат. България средно има 5,8 годишен ръст в сравнение с останалите страни членки на вътрешния туризъм, т.е. на нощувките, реализирани българи. Всичко това отново така ни дава основание да работим все повече и по-усърдно, защото вярвам, че по този начин сме на прав път и по този начин самите ние виждаме какво има нашата страна. Не случайно създадохме и онлайн регистър на туристическите атракции. В него сте национални туристически обекти имат връзка с Google и TripAdvisor. Включително и в момента надграждаме този регистър,
добавяме към него регистър за фестивалите и събитията в нашата страна, така че те също да бъдат на една единна платформа. Подготвяме и легенди за България, стартирали сме с 50 легенди за България. Създаваме и интерактивна карта на всички 8 културно-исторически дестинации и всички културно-исторически паметници, които са включени в тях, са част от онлайн регистър на туристическите атракции, който с промените в Закона за туризма предвиждаме да бъде национален и да бъде част от единната система за туристическа информация. Така че наистина да имаме един единствен по-скоро систематизиран канал за информация, който всеки, който иска да научи повече за нашата страна и да посети туристическите атракции, които имаме, да може да го направи. Колегите за това, че участваме заедно и активно в тази кампания, с общи усилия ние можем да достигнем. Благодаря на всички и желавам успех.